Давай. Ага. Да, отече, вижда се, чакай. Дай. Чакай. Ай, давай. Да, малко по-бавно вкарай. Давай. Сега свети. Имаш си насочен. Коленава, чу, дай. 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 Опа, дай. Дай. Опа. Ти майка. Дай. Дай. Няма на къде. Дай малко назад. Малко назад. Чакай. Кетка ли? Но той явно папка слиза и така надолу, за да фане... Заустина се отгоре. Да. Това отгоре е на кетка. Чакай, бе. Стой, не бъде. Да, отгоре е заустена.